състави по-силно преди почивката. Мисините успяха да неутрализират силните страни в играта на ЦСКА. Сега обаче възможно за армейците. Линце! Равенството е възстановено! Още един гол в колекцията на Джонатан Линце, а ЦСКА на старта на второто полувреме, след като оцеля преди малко след спасяването на Густаво Босато, сега се радва на тази червена еуфория. Ужасна, кошмарна дори грешка в комуникацията в отбраната на Левски и тя на секундата е използвана от Джонатан Линце. Това подаване на Амос Югав в никакъв случай не трябваше да представлява проблеми с Пламен Андреев и Кристиян Димитров. Двамата обаче се вкараха в проблемите, очевидно с не до там добра комуникация помежду си. Разбира се, тук би следвало да бъде отчетена и отличната работа на стойчивите действия до последно на Джонатан Линце, който изобщо не действа прибързано, след като топката на първо време не беше удобна за отиграване с левия крак. Той показа здрави нерви, за да видим и кинжален завършващи стрел с десния, който елиминира съпротивата и на Кристиян Димитров, и на Хосе Кордоба. Е, това дерби в своя вихър. Гол в крана по времето за Роналдо Илевски. Гол на старта на втората част на ЦСКА и Джонатан Линцет. Равенството отново царува тук на националния стадион. А това е матч, който може във всеки един момент да отиде и в двете посоки.